Има деца, които прочитат един абзац правилно, разбират отделните изречения, но когато ги попитаме кое е най-важното тук, започват да разказват почти целия текст. Други избират една малка подробност и решават, че точно тя е най-важната. Например, запомнят какъв цвят е била нечия дреха, в кой ден се е случило нещо или какъв предмет е носил героят, но пропускат основното събитие. Това не означава непременно, че детето не е разбрало прочетеното. Много често проблема е друг. Детето все още не умее да различава основната информация от подробностите. За него всички изречения могат да изглеждат еднакво важни. И точно за това въпросът «Кое е най-важното?» понякога изобщо не му помага. На нас като възрастни ни се струва очевидно кое е главното. Но за детето това е умение, което трябва първо да бъде показано, а след това упражнявано. Нека ви дам конкретен пример. Прочитаме следния кратък абзац. В събота Иван и баща му отидоха до близката гора. Те носеха ръкавици и големи чували. Двамата събраха разпръснатите около пътеката отпадъци. След това гората изглеждаше по-чиста и приятна. След прочита питаме, за какво се разказва в този абзац? Детето може да каже за гората или за ръкавиците или за събота. Всички тези неща наистина присъстват в текста. Тоест, детето не измисля отговора си, но нито един от тях не ни казва какво е най-важното, което се е случило. В такъв момент не бързайте да казвате «Не, това не е вярно». По-полезно е да помогнете на детето самичко да провери дали избраната информация е основна или е подробност. Ако, например, то каже «за ръкавиците», можете да попитате «за ръкавиците ли се говори през целия абзац или те се споменават само в една част?» След това започнете да подреждате информацията с няколко много конкретни въпроса. Кои са героите? Иван и баща му. Къде са отишли? В гората. Какво важно са направили там? Събрали са отпадъците. Сега вече можем да съединим информацията. Иван и баща му събрали отпадъците в гората. Това е основното. Ръкавиците, чувалите и денят от седмицата ни дават допълнителна информация, но дори да ги премахнем, пак ще разберем какво важно се е случило. И тук можете да покажете на детето един много лесен начин за проверка. Попитайте го. Ако махнем тази информация, ще продължим ли да разбираме за какво се разказва? Нека махнем в събота. Остава. Иван и баща му отишли в гората и събрали отпадъците. Разбираме основното. Значи денят е подробност. Нека махнем информацията за ръкавиците и чувалите. Отново разбираме какво се е случило. Значи и те са подробности. Но ако махнем изречението, че Иван и баща му са събрали отпадъците, вече губим най-важното действие в абзаца. Точно това трябва постепенно да започне да разпознава и детето. Когато работите с кратък повествователен текст, можете да го насочвате с 3 въпроса. За кого се говори? Какво направи? Какво важно се случи? Отговорите на тези въпроси много често ни отвеждат директно до основния смисъл. Но при информационните текстове подходът е малко по-различен. Нека прочетем още един пример. Дивите катерици подготвят храна за студените месеци. Те събират жълъди, ядки и семена. Скриват храната на различни места в земята или в хралупи. Така имат какво да ядат, когато през зимата храната се намира по-трудно. Ако попитаме кое е най-важното, детето може да каже «Дивите катерици събират жълъди». Това отново е вярна информация, но е само една подробност от по-голямата идея. Затова продължете. Само жълъди ли събират? Не, събират и ядки, и семена. А защо събират и скриват тази храна? За да имат какво да ядат през зимата. Сега вече можем да кажем, тези животни събират и скриват храна, за да се подготвят за зимата. Това изречение обединява смисъла на целия абзац. Жълъдите, ядките и семената са примери. Местата, на които горските катерици крият храната, също са допълнителна информация. И тук има още нещо много важно. Главната информация не винаги е написана дословно в едно определено изречение. Понякога детето трябва да събере информация от няколко изречения и да я каже със свои думи. Затова не го карайте просто да търси изречението с правилния отговор. Учете го да търси смисъла. Когато упражнявате това умение у дома, първо оставете детето да прочете целия абзац. Не го прекъсвайте след всяко изречение с въпроса «Това ли е най-важното?». То първо трябва да получи цялата информация. След прочита попитайте
За кого или за какво се говори най-много? Така откривате героя или темата. След това, какво най-важно научаваме за него? Тук търсим основното действие – промяна, проблем, решение или обяснение. Едва след това започнете да отделяте подробностите. Можете да попитате: кое тук е само пример? Кое ни показва как изглежда нещо? Кое ни казва кога или къде се е случило? Коя информация можем да махнем и пак да разбираме основното? А накрая помогнете на детето да каже най-важното само с едно изречение. В началото можете дори да му дадете готово начало. В този абзац се разказва как. Най-важното е, че. От този абзац научаваме, че. Авторът обяснява как. Например, най-важното е, че Иван и баща му почистили гората. Или от този абзац научаваме, че дивите катерици събират храна за зимата. Не очаквайте още от първите опити детето да формулира идеалното обобщение. Ако е открило правилния герой или тема и главното действие, то вече е направило голяма част от задачата. Да кажем, че детето отговаря за Иван. Вместо да кажете "това не е достатъчно", продължете: "Добре, а какво направи Иван?" Детето казва: "събра отпадъците." Тогава му покажете как двата отговора могат да се свържат. Точно така. Значи можем да кажем: в този абзац се разказва как Иван и баща му събрали отпадъците в гората. Така детето вижда самия начин, по който се създава основната мисъл. Много полезно е да направите това и визуално. Разделете един лист на две части. От едната страна напишете най-важното, от другата подробности. При нашия пример под най-важното можем да запишем: Иван и баща му почистили гората. А под подробности било е събота. Носели са ръкавици. Имали са големи чували. Така детето вижда нещо много важно. Подробностите не са грешна или ненужна информация. Те просто имат друга роля. Основната информация ни казва какво най-важно трябва да запомним. Подробностите ни помагат да си представим по-добре случката и ни дават повече информация за нея. Полезна е и една много проста игра. Кажете на детето: имаш право да подчертаеш само едно нещо от този абзац. Коя част ще ти помогне утре да си спомниш за какво се разказва? Когато има право да избере само една част, детето е принудено да сравни информацията. То вече не може просто да подчертае почти целия текст. Друг много добър начин е играта "Дай заглавие на абзаца". След като детето прочете текста, кажете: представи си, че този абзац няма заглавие. Какво кратко заглавие би му дал? За първия пример подходящо заглавие е "Почистване на гората". За втория – "Подготовката на горските катерици за зимата". Ако детето предложи "големите чували", не казвайте веднага, че заглавието е грешно. Попитайте: това заглавие разказва ли за целия абзац или само за една малка част от него? Така детето започва само да оценява собствения си избор. И още нещо важно. Не превръщайте откриването на основната мисъл в опит детето да познае точно изречението, което вие сте намислили. Една и съща основна идея може да бъде казана по различни начини. Например, Иван и баща му почистили гората и баща и син събрали отпадъците около горската пътека са две различни изречения, но носят почти един и същ основен смисъл. Ако детето обясни най-важното със свои думи, първо проверете дали е разбрало смисъла. Не го поправяйте само защото не е използвало вашите думи. А когато избере подробност вместо основната информация, вместо "не си разбрал текста", кажете: да, това наистина го има в текста, нека сега проверим дали се отнася за целия абзац или само за една част от него. Това е много по-полезно, защото показва на детето как да провери отговора си. Затова запомнете тази кратка последователност. Първо, откриваме за кого или за какво се говори. След това намираме какво най-важно се казва за него. После отделяме примерите, описанията и останалите подробности. Проверяваме без коя информация основният смисъл ще се изгуби. И накрая казваме най-важното с едно кратко изречение. В помагалата на Comprehend използваме конкретни въпроси като кой, какво, къде, кога,
Защо и как? Защото те помагат на детето първо да раздели информацията на ясни части. Когато вече знае кой участва, какво се случва, къде и защо, много по-лесно може да прецени кое изгражда основния смисъл и кое е допълнителна подробност. Можете да разгледате помагалата на Comprehend на comprehend.com. А при следващото четене, вместо само да попитате кое е най-важното, опитайте да насочите детето. За кого или за какво се говори? Какво най-важно се случва или обяснява? Кои части са подробности? Как можем да кажем основното само с едно изречение? В следващото видео ще ви покажа защо страхът от грешка понякога пречи на детето да покаже какво е разбрало.